това, което смятат общинските съветници, че е в полза на гражданите на Шуменска област, като няма да се приеме бизнес плана от, евентуално, оттам не е актуализиране на цената, ще се отрази много негативно, изключително негативно върху дейността на услугата, ВИК услугите, които предоставя дружеството. Какво имате предвид? Това, което казах. Как ще се отрази? Вие сте управител, ние до вас достъп нямаме. Сега ви задаваме въпрос, моля за отговор. По какъв начин ще се отрази на работата на ВИК? И имате ли основания да изисквате толкова висока цена на услугата?